Здравейте на всички! Поредният епизод на кариерата Саутхемптън вече е тук, извинявам малко за закъсненията, но се случва понякога, малко се бях отнесъл към Ultimate Team, но сега ви обещавам един страхотен рън на кариерата. Има още доста време до трансферния прозорец, което ще ни бъде малко тежко там. Но добре, Лестър и след това Рубин. След това в следващия епизод имаме Ливърпул и Борнемут. Време е да започваме, защото ни очаква интересен епизод. И поне според мен, ако победим днес Лестър и след това в следващия епизод победим и Ливърпул, правим сериозна заявка за топ 4. Да започваме. Няма какво да се чудим, приятели. Саутхемптън срещу Лестър. Определено един изключително интересен сблъсък. Опасен за опасен сблъсък. Излизаме срещу шампиона на Англия в момента, де. Все още през сезона не са станали, но виждаме Рияд Махрез. Ол Брайтън, Джейми Варди, Шинджи Оказаки. Очаквани поне според мен труден мат срещу състава на Лестър, но ние имаме силите поне според мен, защото имаме Джей Родригес, Филип Андерсън, Садио Мане, Дюшан Талич. Определено трябва да сме по-добри отбор от Лестър за момента, де. В моментната ни форма сме по-добри отбор от Лестър. Видях всички футболисти на Лестър, да видим как се представи тази среща, защото е трудна и трябва да вземем задължително поне победата или поне точка от този матч. Сега великолепен пас към Тадич! О, това беше слабо от моя страна. Много слабо. О, това е нарушение срещу него. Нарушение срещу бързи и мощен Джей Родригес. 9-та минута на матча Джей Родригес беше фаулиран. Да видим какво ще получи. Рияд Махрез, жълт картон за Рияд Махрез. Удар на Дюшан Тадич! Добро изпълнение, но в аут. Не беше далеч от истината сърбина. Да изведе нашия отбор напред, вижте отново. Не беше лошо изстрела, но беше доста не... Джей Родригес. Силна игра на Джей Родригес. Намира прекрасно Филип Андерсън. Са възможност за лава на момче Андерсън. Ех, право в ръцете на Шмайхел. Прекрасен паса. Удар на Джей Родригес и спасяване на Каспар Шмайхел. О, Филип Андерсън. Отнема много добре тук Андерсън. Удар във вратата и какъв гол. 37 минута почти на матча. Филип Андерсън открива своята голова сметка в висшата лига. Предполагам това на първия гол. Майда. Какъв гол обаче? Вижте как настигна тук. О, каква грешка. Това май беше Уест Морган. И какъв завършващ удар. Какво да ви кажа повече? Прекрасен. Филип Андерсън. Оправдава ли той 15 милиона? Очаквам вашето мнение в коментарите. Сигурно първо по време от момчета. Водим си 1-0 на състава на Лестър, което е много важно за нас. Нека видим какво ще се получи през втората част. Смяна моментална в състава на Лестър. Леандро Уйоа влиза на място на Шинджи Оказаки. Да видим какво ще предложи Леандро Уйоа. Вече с двама нападатели. Така по-чист нападател от Оказаки определено е Леандро Уйоа. Бивш отблиз на Брайтън всъщност беше той. О, Джейми Варди сега! Жозе Фонте е много тромав за Джейми Варди. Ще последва ли опасно центриране тук? О, не! Браво! Справихме се някак. О, майко, няма защо падаш така. Браво на Ван Дайх. О, не! Това е много лошо! Удар във вратата! О, боже господи, Джейми Варди! Какъв удар беше това на Джейми Варди? Най-чиста възможност за състава на Лестър и това е още поредна смяна. Но и ние също правим смяна, между другото. Па смяна, защото нещата не са добре. Не мога да спирам достатъчно добре атаките. А определено Уарт Браус тук. Тадич отива отдясно. Филип Андерсън отляво и така. Така още един халф. И място на Садио Мане Уарт Браус. Но сега Жозе Фонте ли е там? Прави го, браво на Жозе Фонте. О, не, това вече е много зле. Сега изоставаме тук. Браво на Жозе Фонте. Той наистина опасно там е, Ланяма! О, колко чиста възможност само. Какво центриране от Седрик и какъв удар с глава на Виктор Ланяма. Топката мина много близо до вратата на Лестър. Сега Чарли Остин. Това е в нарушение! Това за мен е за чист картон. Дали ще има картон тук за Робърт Худ? Червен картон в 84-та минута за капитана на Лестър Робърт Худ. Ами това беше чиста игра с топката. Грешка на съдята. Може би Робърт Худ закачи футболистът ни, но той беше изключително близо до топката и поне според мен тук нямаше нарушение или поне нямаше дори картон. Поне ако имаше нарушение, не беше за картон. И това е края на матча. Отново феновете на Сейнт Мери Стедиъм ликуват, защото направихме поредната трудна победа и то срещу шампиона моментния на Англия, разбира се, не този сезон, де в реалния живот, но какво да се направи, това е.
Саутхемптън показват наистина прекрасна игра, Саутхемптън показват дух. Дали ще повторим подвига на Лестър от миналата година? Не знам, вие ще кажете в коментарите. Това беше от този матч на Сейнт Мери Стадиум. Лестър загуби от Саутхемптън в един наистина напрегнат матч. Като цяло равностойна среща, вижте, защото Кюристо имахме по-чистите положения, трябваше да си вкараме още поне 2-3 гола, трябваше да вкараме, айде да беше 3 на 0 матча или 2 на 0, но за жалост не успяхме, Каспар Шмайхел показа наистина прекрасна игра и в крайна сметка се измъкнахме наистина, имахме и късмет, повярвайте ми, доста добри отигравания на защитниците и в крайна сметка победа срещу състава на Лестър, която е много важна и то само с 1 на 0. Поредна тренировка за момчетата, виждате кои съм сложил. Джей Родригес, Филип Андерсън, Виктор Фишер, Фланиган и Ван Бийк, който е само на 21 години, приятели. Не е зле, не е зле. Да видим дали той ще замени Жозе Фонте през следващия сезон. Все пак Жозе Фонте е истински ветеран. Вижте колко добре футболистите дигат оверал. Аз съм много доволен от това. Много добре се развива за момента отбора, дано не стане така, че да имаме някакъв сериозен спад. Защото скамейката ни не е никак дълга от към класа. Честно ви казвам, не е никак дълго от към класа, вие много добре знаете и това може да окаже влияние последствие в сезона, защото имаме много мачове. Но ще видим как се представят пичовете. Добра игра за момента. Много така, не би казал много, но имаме голям късмет и вкарваме положението си, което е много добре. Добре дошли за поредната магична вечер в Лига Европа. Саутхемптън срещу Рубин Казан. Може би това е най-тежкият ни съперник в групата, даже да не кажа, че е най-тежкия. Най-тежкият наистина от към класа Рубин Казан. Да видим как ще се представят пичовете в този матч. Определено аз съм заложил този път на по-различен отбор. Виждате Тюн, Абердин, Рубин Казан и Саутхемптън. 6 точки, ние сме на първа позиция. Просто Абердин и Тюн нещо не се представят по най-добрия начин. Но ще видим какво ще се случи в този матч. Заложил съм на наистина доста по-различен състав. Виждате Пауло Гадзанига на вратата, на върха на такта Джей Родригес, отдясно Шейн Лонг. Зад тях са Диома, не. В защита имаме Мат Таргет, Киран Кларк, Ван Бийк и Седрик Пауло Гадзанига, както казах, на вратата. Разбира се, запазил съм някои титулярни футболисти, примерно като Филип Андерсън, са Диома, не Джей Родригес. Но определено пък Ван Бийк, Киран Кларк също могат без проблем да бъдат титулярни. Също нас и за Мат Таргет, пък и за Пауло Гадзанига, какво им пречи. Ето го състава на Рубин Казан. Били Алединов, бившият футболист на Евертън е тук като плеймейкър, опасен играч, Били Алединов има наистина страхотен удар. Да видим какво ще направят момчета в този матч. Пожелавам успех, но матчът също Казан, поне според мен ще бъде най-трудният до момента. Удар на Джей Родригес, 1 на 0! Шеста минута на матча, Джей Родригес! Шейн Лонг, с какъв пас само! Вижте отново тук, прекрасната игра на Шейн Лонг! Много добре се обърна и прекрасен пас. След това Джей Родригес, какво да ви кажа, клиничен завършващ удар, от място, без да докосва топката, бам, 1 на 0. Удар на Джей Родригес за малко, 2 на 0. Беше много близо Джей Родригес до това да вкара своя втори гол. Е, това е много зле, Пауло Гадзанига допуска гола. 1 на 1, 41 минута на матча, пропукахме се, приятели, кой е това? Пропукахме се тук наистина. Нямаше кой да покрие. Много добро центриране и Пауло Гадзанига допускат първия си гол. Нямаше как момчето да спаси това, тази топка. Младия Гадзанига. Просто беше неспасяема. Не знам кой вратар би могъл да спаси. За мен няма вратар, който да спаси тази топка. И тук се пропукваме един на един. Девич изравнява резултата на Сейнт Мери. Центрирането е наистина опасно. Джей Родригес града! О! Каква чиста възможност само за нашия отбор. Джей Родригес не успя да вкара. Рид печели топката, браво! Удар на Джей Родригес, удалече разстояние и какво спасяване на вратаря! Страхотно спасяване на Ришков! Добър удар на Джей Родригес, удалече разстояние и вратаря спасява, добре! Опасно центрира той! О, добре! Прекрасна игра на Рубин! Но гол няма! Браво, Седрик! О, не! Това е много лошо! О, това трябва да е фал! Това трябва да е фал и то в гръб, точно така, нарушение! Матча си ореш към Хикс и така и завърши. През второто по време не успяхме да си отбележим гол. Силна игра на Рубин Казан, силна и наша игра. Разбира се, аз заводих на доста млади момчета. Добро представяне на Пауло Гадзанига, макар че допусна гол. Добро представяне на защитата. И да, един на един от Сейнт Мери Стадиум срещу Рубин Казан. Абсолютно заслужено равенство. Равностоен матч между двата отбора и в крайна сметка наистина равенството беше логичен завършек на матча. Създадоха добри положения играчите на Рубин Казан, но определено ние имахме по-чистите от тях.
Определено имахме по-чисто от тях, но като цяло добър матч направихме. Браво на пичовете, добре се представиха на моите момчета. Силна игра на Джей, силна игра в защита. Виждате, няма слаб представящ футболист, освен Фишер, който влезе. Фишер нещо ме разочарова, както дойде. Пауло Гадзанига слаб матч, защо не знам. При положение, че той нямаш как да спаси това положение, както и да е. Един на един в крайна сметка. Аплодисменти за момчета от предишната среща, добре се представиха. Млади момчета, разбира се, много на опитни, но в крайна сметка се представиха доста добре. Ето Пауло Гадзанига вече е 67 оверал, браво на него. Добро представяне за него, почти стигнали с 71-2, ще може да го пускам и във Вишта лига редовно. Добър вратар е Пауло Гадзанига и ще го развием. Ето как завърши този епизод, виждате класиранията, 7 точки, поне според мен сме се от... така отдалечили сме се доста от 3-ти и 4-ти в класирането, без спор. Да видим, Вижте лига на втора позиция с 21 точки сме зад Манчестър Сити, без нито една загуба все още и само един единствен допуснат гол. Е верно, верно, че побеждаваме с по 1 на 0 по някой път малко мъчително, но в крайна сметка ние сме Саутхемптън, не може да имаме претенциите на Сити, виждате 18 гол и 8 допуснати, обаче ние имаме само един допуснат, какво престане само от защитниците и от халвата линия. Много труд влагам в това нещо, не си мислят, че е така, не могат да ми вкарат гол, много труд влагам да ги позиционирам, да не избързвам и в крайна сметка всичко това се отплаща. Последния в класирането Астън Вила, предпоследния Тотнам. Дали пък зимата можем да дръпнем, ако са все още последни от тях да дръпнем нещо? 10 мача вече изминаха, ние сме с мач по-малко заради Лига Европа и Ливърпул с мач по-малко заради Лига Европа и доста отбори с мач по-малко заради Лига Европа. Но имам мач срещу Ливърпул в следващия епизод. Надявам се епизодът ви е харесал, очаквайте се още все повече и повече епизоди. Дайте лайк, че и разбери се, коментирайте. Чао, чао и до следващия път.